Този човек има една от най-вдъхновяващите истории. Когато е на 6 годинки, баща му умира и той остава сам с майка си, която е принудена по цял ден да работи и той на практика се отглежда абсолютно сам, като се учи да готви още от много, много малък. Той е олицетворение на това, което много хора биха нарекли американската мечта и пример за хиляди хора по света, а също така неговото наследство остава и до ден днешен. Той е роден на 9 септември 1890 година в малкото градче Хенривил, щата Индиана. Баща му работел за местните фермери, не изкарвал много пари, но все пак жена му можела да си позволи да стои вкъщи при децата. Внезапно умира, когато малкото момче е само на 6 години и това променя абсолютно всичко. Преди да продължим с историята, абонирайте се за канала с камбанка и също така споделете видеото с вашите приятели, за да достигне до повече хора. По този начин помагате изключително много на мен и канала ми. За да ги изхрани, майка им се принуждава да работи по цял ден и на малкото момче се пада отговорността да наглежда по-малките си брат и сестра. Така, още от малък живота го учи да проявява таланта си в приготвянето на храна. Трябва ли му само няколко месеца, за да научи най-популярните ястия на семейството, а за училище не му оставало почти никакво време. На 10 години Харлан започва да работи в близката ферма за месечна заплата от 2 долара, а след 2 години майка му се жени за втори път и влюбените изпращат момчето в съседното градче Гринвуд, за да е по-далеч от семейството. Това го принуждава на 14 години окончателно да зареже училището и да се справя сам с живота. Това му дава много време за работа, като мие коли, работи като товарач на местният пазар, продава пайове в местните квартали и какво ли още не. През 1906 година Куба се намира в трудни военни и политически времена. Министерството на САЩ решава да организира кампания за доброволци, които да се присъединят към армията, за да се предотвратят размириците в контролирана държава. По това време Сандърс решава, че не му се продават пайове цял живот и на 15 години решава да измисли начин как да влезе нелегално в армията и да стане част от тях. С елементарни манипулации и фалшиви документи, че е пълнолетен, някак си измамата му е успешна и той става войник на Националната армия на Съединените щати. Назначен е за военното логистично подразделение. Само че това, че е на 16 години, си има и своите минуси, като например факта, че всички са забелязали, че той има крехка мускулатура и нисък растеж и го пращат да чисти оборският тор. В автобиографията си той самият казва: всичко, което направих в службата, беше да събера конска тор с голи ръце и да наблюдавам хигиената на тези дългокраки животни. На всичкото отгоре по това време губи 20 кг и лежи в болница заради климатична болест. В крайна сметка службата завършва. Той минава през Ню Орлинс, река Мисисипи и стига до Сейнт Луис. Интересното е, че има още една алтернативна версия на това какво се е случило в този негов период по време на армията. Някои източници сочат, че полковник Сандър бяга от армията и се насочва към Алабама, където веднага е намерил работа като асистент във фабрика за коване. Работи на ЖП гарата като мие и чисти, работи като проводник на трамвай на далечни разстояния, а също и работа на котел за парен локомотив, товарач в мебелна фабрика, застрахователен агент, автомеханик, ферибот, менеджер на гуми и дори стажант курсове по право в местен съд. Полковник Сандърс отбелязва, че нито една от посочените по-горе професии не му носи удоволствие. Усещайки красотата на много професии в собствената си кожа, той осъзнава, че трябва да направи това, което обича – да развива ресторантският бизнес. Почувствах вътрешно, че единственото нещо, което мога да направя е да готвя и разбрах, че не се справям по-зле от хората, които движат тези места в града. Няколко години по-късно той се мести да живее в Тенеси и започва работа като обикновен работник в отдела по пожарната безопасност. Тогава се записва да учи в университета Ла Сале в Чикаго и успешно съчетава двете дейности. Докато един ден не избухва конфликт в пожарната с един от служителите и той е освободен от позицията си. Един от най-щастливите моменти в живота му е когато работи за топлинния апарат на парния локомотив и среща своята любима Клаудия. Той събира смелост да й предложи брак и скоро им се ражда първото дете. Тогава за пореден път сменя своята професия, като започва работа като механик в автосервис. Докато навърши 40 години, Харлан вече е пробвал и професии като застрахователен агент, товарач на мебели, капитан на параход и дори шлосер.
посреща своят 40-ти рожден ден в много дълбока депресия, защото осъзнава, че започва да остарява, а няма нито постоянна работа, нито свой собствен дом. Тогава веднъж чува по радиото известният по това време комик Уил Роджерс да казва, че животът тепърва започва след като навършиш 40 години, а по-късно самият Сандърс споделя, че това радиопредаване преобръща животът му завинаги. Твърдо решава от тук насетне да работи за себе си и използва всичките си малки спестявания, за да открие свой собствен автосервис през 1930 година в щата Кентъки. Локацията на мястото изобщо не е случайна, а е на магистрала номер 25, която свързва Северните щати с Флорида. Благодарение на своя предприемчив дух, той знае какво трябва да направи и си осигурява постоянен поток от клиенти. Нещата потръгват и той започва да печели много пари. Той продължава и си замисля, че основните му клиенти са гладни туристи или шофьори на камиони, които идват от дълъг път и имат нужда от вкусна храна, а той за тяхно щастие обожавал да готви. Така започва с една голяма маса и 6 стола, а приготвя храната в малка стая до сервиза. Основното му ястие в скромното му меню е пържено пиле, което той приготвил изключително вкусно по своя собствена рецепта. Още тогава се ражда специалната рецепта за пърженото панирано пиле и започват да се носят слухове, че на 25-та магистрала се готви невероятно пиле, което го няма никъде другаде. Не след дълго време импровизираната му гостилница носи по-големия дял от доходите на бизнесът му. Тогава той решава и да сложи име на специалитета си, като го кръщава Kentucky Fried Chicken или кентъкско пържено пиле на Харлан Сандърс, овкусено с 11 билки и подправки. За първи път в живота си той е напълно доволен от това, което прави, плаща ли му, за да прави своето хоби и да го дава на други хора, и никой на света не можел да го уволни. Тогава взех решение, че ще се отдам на нещо, което можех. И никакви часове, нито количество труд, нито сума пари не можеха да ме въздържат от това да давам най-доброто, което имам в себе си. Имам само две правила. Направи всичко, което можеш, и то по най-добрият начин. Това е единственият начин да се чувстваш, че си постигнал нещо. През 1935 година губернаторът на щата Кентъки Руби Лафан го прави член на почетния орден на кентъкските полковници за приноса си в развитието на крайпътното обществено хранене, и това му помага още повече, като той строи мотел и ресторант с 142 места. Откриването е през 1937 година, а той се явява пред всички гости в разкошен бял костюм и черна папионка, както много добре го познаваме днес. От този момент нататък той се появява в ресторанта си само с бял костюм и хората започнали да идват на тълпи. Не знаем точно колко пилета е успяло да продава, но знаем, че прочутата му подправка е идвала от доставчиците на чували. В онези дни приготвях подправката така, както се забърква цимент, разказвал Сандърс. Върху чистия бетонен пот в задната стая на кафенето размесвах подправките и брашното с лопата. Това било златно време за него, а неприятностите само го одобрявали и той виждал позитивната страна в тях. През 1939 година заведението му изгаря, но той не се отказва. Само за 2 месеца го строи наново и през същата година прочутият кулинарен критик Дънкан Хайнс за първи път го споменава в своя пътеводител за ресторантите в търсене на добра храна. Там пилетата на полковника били специално отбелязани като една от забележителностите на Кентъки. Години минавали, изпълнени с приятни грижи, и Сандърс вече мечтаял за спокойна старост, когато животът за пореден път му поднесъл неприятна изненада. В самото начало на 50-те години завършило изграждането на новото федерално шосе 75 от Северните щати към Флорида, което минавало в страни от Кърбин. Потокът от хиляди клиенти усъхнал за една нощ и той осъзнал, че нещата никога няма да бъдат по същия начин. Опитал се да закърпи положението още една година, но парите не му стигали и той е принуден да продаде ресторанта си, за да си плати кредитите. На 62 години той се връща в начална позиция. Без работа, без дом и без пари. Но с едно много, много важно нещо. С много голям опит зад гърба си. Единственото, което имало, била пенсията от държавата $105 на месец. И тук отново той доказва, че всичко зависи от това как приемаш нещата в живота. И че ако се самосъжаляваш и си мислиш, че си урочасан или прокълнат, нищо няма да ти се получи.
Но колкото и несполуки да имаш, ако знаеш, че всичко е за по-добро, ако знаеш, че нищо не става случайно и всичко се случва, за да може ти да се превърнеш в най-добрата версия на себе си, и всичко това са едни помощници, които те подобряват и те апгрейдват и ти показват там, където грешиш, за да се поправиш в името на всички, ето тогава животът става различен. В началото започва да обикаля по близките кафенета и ресторанти, като навсякъде със себе си носи турбичка пълна с магията на известното му пиле. Предлага да го включат в менюто си, като обещава редовно да им доставя от своята смес, а в замяна искал да му плащат по 5 цента за всяко продадено пиле. Не подписвал договори, а всичко се случвало на доверие. Тогава той се среща с първият си партньор, който по онова време е собственик на ресторанта Пит Хърман. През това време жена му помагала, като подготвила подправките и я разпращала по заведенията за хранене. Клаудия приемаше поръчките, опаковаше подправките в малки турбички и ги изпращаше на поръчителите с нощният влак, разказва самият той. В края на 50-те години пържените му пилета се предлагат в над 200 ресторанта в САЩ и Канада. Всичко вървяло супер, но имало един съществен проблем. Самият бизнес се въртял изцяло около полковника, а той вече бил на 70 години. Той продавал лично франчайзингите, занимавал се с маркетинга на веригата и дори се старал да проверява всяка турбичка с подправки. И когато през 1964 година му предложили да му купят бизнеса, той се съгласил. Купувачите били инвеститори, водени от Джон Браун младши, а за компанията си Сандърс получава 2 милиона долара. В момента, в който я продава, фирмата има над 600 франчайзинга в САЩ и Канада, а Харлан става публичен представител на компанията с заплата от 250 000 долара годишно. KFC, което днес всички можем да пробваме, се регистрира на фондовата борса в Нью-Йорк през 1969 година, като състоянието на компанията към днешна дата е над 20 милиарда долара с 22 621 ресторанта в над 150 държави в цял свят. И всичко това започнато от един белобрат старец на една магистрала с една любов към своята работа. Полковник Харлан Сандърс продължавал да обикаля и да върши честно своята работа. Пътувал до всички краища на страната в известният си бял костюм, където откривали KFC, и когато го питали защо му е да работи на стари години, като вече е милионер, той отговарял с усмивка: няма причина да бъда богат човек в гробищата. Докато лежа там, няма да мога да се занимавам с този бизнес. На 84 години той издава своята автобиографична книга и през следващите 6 години се отдава на спокоен живот, изпълнен с удоволствие. На 16 декември 1980 година той умира на 90 години и е погребан в белият си костюм с известната черна папионка. Така неговото наследство остава в целият свят, а пълната рецепта за печеното пиле и до ден днешен остава известна само на няколко човека, като списъкът се охранява в специален сейф. Неговата история е пример за силата на човешката воля, работа и неуспехите, които водят до по-големи успехи, ако ги приемеш за приятел вместо за враг. Той работи като каквото може да се сетите и е уволняван всеки път, докато не се спира на това, което душата му обича. Той е полковник Харлан Сандърс. Бях на 66 години и трябваше да се прехранвам. Погледнах към пенсията си от 105 долара и реших, че не мога да продължа така и ще използвам всичко, което имам, за да направя франчайз на моята рецепта. А хората обичаха моето пиле. Здравата работа бие всякакъв вид тоник и витамини по света, но трябва да я обичаш. Трябва да обичаш това, което правиш, и то да си струва. Защото когато си струва и има смисъл, това прави разликата. Запомнете, че всеки провал е трамплин към нещо по-добро. Следващия път, когато почувствате, че сте загубили най-добрите си години и сте отчаяни, спомнете си за историята на този човек и неговото невероятно пътешествие, което започва на 65 години и той открива една от най-големите вериги за хранене в цял свят. И тук нека всички да се спрем за момент и да си зададем въпроса. Нямаме време, бързо растем или просто не правим това, което истински желаем? Не правим това, в което сме най-добри, защото обвиняваме обстоятелствата и хората, които са около нас. Това видео е за всички нас. Да го гледаме отново и отново и да си напомняме, че ако
истински правиш това, което обичаш, със страст и гориш за това нещо, няма как да има място за мързел и за оправдания. Двете неща просто не са съвместими. Ако го правиш под каквато и да е форма и помагаш на други хора, за да подобриш живота им и ти да се чувстваш щастлив от това, мили ми хора, тогава животът се изпълва със смисъл. Всички търсим смисълът на живота, а той е много, много прост. Живот със смисъл. В името на всички други. Иначе, какво да правим? Замислете се наистина, пускайте си често тези видеа, защото са много вдъхновяващи и наистина ни изпълват с желание, с огън, с искра, с ярост да продължаваме, да се стараем, да се подобряваме, да ставаме по-добри хора и да правим всичко с любов в името на всички останали. Поклони благодаря още веднъж за пореден път, че бяхте с мен. За мен е изключително удоволствие. Радвам се, че се намерихме в тези истории, в мистериите, в скритата реалност и се е получил този вортекс и тази комбинация между нас. Благодаря ви още един път. Ако видеото ви е харесало, споделете го с вашите приятели, харесайте, абонирайте се с камбанка, за да не пропускате видеята всяка седмица. Бъдете много здрави, усмихвайте се повече, живота е едно прекрасно приключение и дори в момента, ето ви знак, за който търси, дори в момента да се чувствате зле и да смятате, че целият свят е срещу вас, знайте, че идват по-добри времена и всичко се случва, за да може вие да изпъкнете и да бъдете най-добрата версия на себе си. Благодаря ви още веднъж.